Днес ще играем Animal Hospital от моя развиващ профил. Така с долна черта 993 сета за името. Добре, сама ли да я или някой? Добре, хора. Много пъти съм играла от моя си любимичък профил Animal Hospital, но от този не съм играла нито един път. Така че не се очудвайте скина ми какъв е. Не се чудете, ако има нещо гадно. Така че окей, сега чакайте как ще разпределяме с тия хората. Енди хора, сега щом не знам, че не чувате. Ще съм тук на касичката. Добре, не ми човек, кой ще казва, че ще му трябва? Да не каечка, пиянаска. Аз ще нося неща. Ауч, брат, толкова ли заболя? И ако му трябва на това... Да, беше права, бе. Чакай сега, няма никой на каста, май. А не има. Тая ще вода там. Тая две. Чакай на каса. Да, наизуст знае кой трябва. Ма гледате! Абе, човек. Ще се махне ли тази от играта, бе? Та наизуст знае какво да слага. Ама стига бе, жено, защо? И другите искат да играят, не само ти. Лава овца такава. О, лекара. Мале, аз съм на 69. И какво толкова странността, че съм на 69. Сега направо не те... то тук има някой... не, направо искам да отворя за сега всичките стаички, така да си ги знаем, па после ще ги затваряме като влияме. Това ми е любимата стая. Всичко прави по... Някой? Някой да не ни... Хайде бе, някой няма да служи клиента, бе. Кой да те гледам, човек? Знам, че първо. Тая какво прави? Ма тая защо? Ама жено, дали си? Ама жено! Знам, че строя роботи. 67 съм. Съжалявам, брата, ма ще е на О,
Знаех си човека, аз ги спих всички. След много време чакам кафе. Стая 5. А не, бе. Точно в стая 5 ли изра, бе? Мами! Значи днеска сме ден 2. Аре бе, толкова ли си бавна, аре. Аре, бе. Некой няма ли да идва, ако та съм мали тук? Ма няма да. Те, какво ма зарязаха па тука? Гледай, какви приятели. Roblox приятели. Оф, сега туй и туй. Значи, туй. И какво друго и туй. Айс нещо. Идва човек. Тън. Мисля, че си готова. Ако си мислиш нещо друго. Тук има ли някакви клиенти да чакат? Слушай. Ама тая, какво сте? Ей. Абе, та... Ма защо уби нашата приятелка, бе? И горката, гледа тук. Аз съм сама. Хора, сега съм сама. Явно. Ох, не мога. Как сама... Хора, не искам да съм сама. Ох, ужасен, че. Това... Просто ми се щат много клиентички, знаете ли? Това си е кофлен тук. Добре, нали се намръща нас. Не си много добре. Човек. Защо всички гледнаха? Бразнаха нищиня. Добре, хора, сигурно някой ще си каже, че съм слаба, но просто този профил не мога да играя сама. Това ще почна нова игра. Добре, хора, почваме. Направо. Аре, бе. Еми, хора, почнахме. Сега чакаме клиенти. О, не. То пък ще... Ей, тук е спи целото кафе. Мъжено, чакай, че то верно. Те говорят с някакви... Абе, тук всичко направи.
сама в тази се оправям. Да, стая едно. Ох, ти пък също това едно се говориш. Сега брушен. Това е бъдно майчичко ми. Какво стои капра? Защо седиш върху плея? Оф, човек, тук се прави. О, не, обърках ги! Майко! Ама тази сега тук ми го взе на мен! И... Герния ли съм речвана? Какво ще ги правя тези сега покуци? Че някой дранчи назад. Байде ме, няма ли да го обслужите? Вие сте тук. Какво ми звъниш, бе? Какво ми звъниш тук сам? Ай, тръгвай, не ми става снимка. Вземам капки за очи. Стая 2 ще изгледате. Не знам. Ти няма ли да имаш малко намерение да си малко по-бърз? Да, няма ли да има намерение да си го затичи? Да, 2, добре. Влизай. Аре бе, какво се муташ? Трябва да ме отнесе тук. Абе човек, помислих си, че той... Бла. Сега какво? Ами аз дадох, съжалявам. Хора, ще имаме и втора част, защото всичките видеа ги правя по 15 минутки. 3 минутки още. Абе, какво? Без пише. Пият се от кафе. Стига бе, така, какво направихте? И... Айде, идва клиент, чайте. Единствената да се кава да ги да, всяко затвори. Бавно всичко. Хубаво. След малко правя втора част. Аз ками тук да имам кой направя. Магазина е затворен. Чао хора. Правя и втора част сега. О, ето камерата е развалена. Честит. Добре, чао хора.